Как тренира най-силната жена на нашата планета? Колко голям самолет може да бъде влачен от две жени с Фася и Хайнин Фая? И в това видео ще ви покажа на какво са способни най-силните жени в света. Чжи-Ен Ву. 36 годишната корейка Чжи-Ен Ву не е съвсем типичен представител на красивата половина на Южна Корея, докато в модата на съвременните корейски жени са с по-слаба физика, но тази жена се откроява със своята необичайна фигура, благодарение на което тя е получила прозвището мускулисто Барби. Първоначално е страдала от пристъпи на паника. Корейката е последвала съветите на психотерапевта си и се е фокусирала изцяло в културизма и пауърлифтинга. Годините упорита работа са дали своите плодове. Сега Чжи-Ен Ву завладява света с солидни тежести, без никакви проблеми. Тя бута няколко стотин килограма от лежанка, прави мъртва тяга с големи килограми и накрая вие сами виждате резултата. Тя има впечатляващи мускули и с право се смята за една от най-силните жени в света. И дори в родината си я определят за най-силната жена в света. Юан Хежун. От съседен Китай, Юан Хежун, тя прилича на южнокорейската си колежка. В Китай жените се ценят преди всичко заради тяхната крехкост и стойност. Благодарение на своето тяло, Юан се откроява от останалите с грандиозните си форми. В Китай я наричат жената с лице на ангел и с тяло на дявол. Основната гордост на Юан са бедрата й. Те са наистина много силни и мощни. Както казват потребителите в интернет, с тях може да смаже всеки един човек, но тя стои далеч от проблемите. Обича да вдига тежки тежести, да практикува бойни изкуства и да избягва конфликтни ситуации. От най-запомнящите се изображения на жената са героите от Street Fighter, Чун Ли и Мей, от поредицата King of Fighters. Бедрата на Юан със сигурност са силни и мощни, но очевидно на Олга Ляшчук са по-силни. Тази спортистка е влязла два пъти в рекордите на Гинес. За първи път е била в рекордите на Гинес през 2016 година, като е смачкала 3 дни с бедрата си за 14 секунди. През 2018 година тя е подобрила своят резултат и е спукала дините за цели 7 секунди. Олга не само е способна на това, тя вдига гума с тегло около 240 кг и бяга 240 метра с товар от 82 кг. Тя има много постижения през кариерата си, но може би най-важното от тях е второто място на световното първенство сред най-силните жени в света. Така че тази невероятна жена може да се нарече втората най-силна жена на нашата планета. Ребека Робъртс. Ето го и лидерът Ребека Робъртс. Тя може спокойно да се нарече най-силната жена в света, защото миналата година е спечелила тази титла. Спечелвайки титлата The World's Strongest Woman. Тя е невероятна. Тя прави упражнение, наречено фермерска разходка, носеща снаряди, тежащи около 145 кг всяка. Тя изминава няколко метра за по-малко 10 секунди. Тя очевидно няма затруднение при носенето на тежки торби с храна. Тя също лесно хвърля тежки топки през висока летва и вдига 180 кг камък върху метрова платформа. Като черешката на тортата, тя ходи с бързи крачки с платформа на раменете си, която тежи 240 кг. Нейните показатели за сила са дори малко плашещи, защото не толкова отдавна британката е била в лоша форма. Тя е надхвърлила 190 кг и в най-смелите си мечти тя никога не е вярвала, че ще стане шампионка. Сю Томас Франклин и Сем Тейлър. Докато Ребека Робъртс носи тежки платформи, Сю Томас Франклин и Сам Тейлър работят с по-солидни обекти, например с самолет. Това е семейна супер двойка, които могат да влачат истински самолет Airbus A320, не просто да го преместят от точка А до точка Б, а в буквалния смисъл да го влачат. Преди години Сю и Сам са влезли в рекордите на Гинес за влаченият самолет с тегло от 48 тона. Самолетът е бил влачен около 20 метра и всичко това е било постигнато за 37 секунди. Те с право могат да бъдат включени не само в рекордите на Гинес, но и в класацията с най-силните жени на света. Ако колата ви един ден заседне, вече знаете кой да повикате за помощ. Анета Флорчик. Тя е висока 168 см, а теглото е 75 кг. Не е най-слабата или най-едрата жена, но това не е пречи да навива тигани
под формата на пура в буквалния смисъл на думата. Вижте как го прави с лекота. Усещането е, че не смачква метал, а обикновен картон. За минута тази полска спортистка може да огъне цели 6 тигана. Именно това тя е доказала в едно китайско предаване. За нея изобщо не е трудно да вдига мъртва тяга. Тя вдига тежест от плюс 250 кг доста лесно, даже докато се усмихва. Но не си струва да говорим за по-леки тежести и задачи. Полската спортистка вдига възрасти над главата си, като някакви бебета. Не е изнадващо, че в нулевите години тя е била смятана за най-силната жена на нашата планета и многократно е печелила световното първенство за The World Strongest Woman, където в момента се намира Робъртс. И въпреки, че са минали много години, тя все още може да се счита за една от най-силните жени на нашата планета. Кристин Роудс. Кристин дори е по-възрастна от Анета. Този септември американката ще навърши 47 години, но въпреки това тя все още е сред най-силните жени на нашата планета. Преди около 10 години тя е блеснала в целия свят, демонстрирайки невероятни резултати. Кристина е дъщеря на известен щангист. Именно заради това тя е получила невероятна генетика, благодарение на която тя без усилия вдига тежки гуми, фиксирани на врата, а също така вдига много тежки тежести. Практикува също така бутане. Любимото упражнение на Кристин е вдигане на тежък снаряд над главата й. Също и солидна щанга с куп дискове или гигантски дъмбели. Американката е достигнала своя връх през 2012 година, когато през тази година тя печели The World Strongest Woman. Донна Мур, друг победител в The World Strongest Woman, е била тази британка. Тя се смята за една от най-силните жени на нашата планета. Спечелила е 3 пъти най-важното световно първенство. Както виждате, тя няма релеф или красиви сухи мускули, обаче това не променя факта, че тя има невероятна сила. Тя се слави с героична сила, за които много културисти просто могат да мечтаят. През 2020 година тя се е справила перфектно с камъкът Атлас, който е с тегло от 170 кг. По този начин тя е счупила своя собствен рекорд от 2016 година, когато 2 пъти подред е вдигнала камъка от пода с тегло 148,9 кг и го е поставила на платформа с височина 112 см. Като цяло сякаш камъкът Атлас е измислен специално за Дона. На британката много й харесва да повдига тези камъни и да ги поставя върху всякакви повърхности. Тя се справя повече от перфектно с това, както се е случило на едно от състезанията в Шотландия през 2019 година. Силата на британката поразява. Наред с други неща, Дона вдига 80 кг дъмбели над главата си, изпълнява мъртва тяга с 240 кг, избутва без проблем 130 кг. Изглежда, че за британката няма невъзможни неща. Това се потвърждава от титула й. На турнира Арнолд за Strongest Woman тя е спечелила 18 пъти. Това говори много. Габи Гарсия. Не е нужно да сте културист или състезател по силов трибой, за да сте една от най-силните жени в света. Габи Гарсия го потвърждава като ММА боец. Тя вдъхва не по-малко уважение и страх от другите жени. Тя вдига нереални тежести. Между другото, бразилката Габи Гарсия, тя е висока 1 метър и 88 см и тежи 95 кг. Не е изненадващо, че тя буквално се издига над нейните съперници, които от някои ъгли изглеждат напълно малки в сравнение с нея. Габи Гарсия често я наричат една от най-опасните и възможно най-мощни жени бойци в ММА и тя го доказва повече от перфектно. Тя има 7 битки и нито едно поражение. Тя буквално разкъсва и унищожава своите опоненти. Между другото, победите на Габи не са заради размера й, а заради техниката, с която разполага тя. Тя е много по-важна. Гарсия се справя с нея. Бразилката е включена в залата на славата и Международната федерация по жило-жицу в Бразилия, което я прави истинско живо оръжие. До сега разгледахме едни от най-силните жени със световни рекорди и титли, но има жени, които не могат да се похвалят с толкова много титли, но в същото време могат да се похвалят със своето тяло. Останете с мен до края на видеоклипа, за да разберете всичко до най-малки детайли. Юлия Винс. На пръв поглед виждате типична руска жена. Светла коса с гъсти плитки, светли очи и мило лице. Въпреки че всичко се променя драстично, ако погледнете тялото на Юлия, чието ръце се славят сред културистите и феновете на този спорт. Юлия е наречена жената с барби лице и тяло на Хълк. Тя поставя световни рекорди с мъртва тяга, блести в азиатски телевизионни предавания и отдавна е звезда в социалните мрежи. Повече от 1 милион души вече следват напредъка и в Инстаграм. Тя за първи път е започнала да тренира в фитнес залата през 2013
2019 година, за да изпомпа не само своето тяло, но и своето самочувствие. Тогава тя е нямала тренировъчна програма и на Юлия наистина е харесало усещането. Тя разполага със страхотна сила, с появата й на укрепналите й мускули, така че скоро е намерила треньор по пауърлифтинг и е решила да се посвети сериозно на този спорт. След 2 години всички във фитнес индустрията в Русия са я знаели, а след това и в света. Днес тя кляка с тегло 235 кг и вдига 190 кг мъртва тяга. За да се поддържа в такава форма, тя тренира 5 пъти седмично и в един от дните си определено добавя час-2 кардио към своите тренировки. Енергийната й диета е около 3000 калории, без бързи въглехидрати. Набляга повече на пилешки гърди, яйчен белтък, сладки картофи, кафяв ориз и здравословни мазнини. Европа Бухомик. Историята на следващата героиня от нашото видео не е проста. Дори започва като сюжет на приключенски филм. Младата звезда на женският културизъм Европа Бухомик е родена на борда на кораб, от който е наследила необичайното си име. Детството на жителката на Германия с индийски корени не е можело да се нарече спокойно и щастливо, понеже поради факта, че момичето е било ниско и пълно, тя е била много дразнена в училище. Не е изненадващо, че в един момент проблемите с самочувствието й са довели нея до депресия, но за щастие майка винаги я подкрепила и тя е предложила на Европа да се запише на фитнес. И така постепенно спортистката е стигнала до правилното хранене и е развила любов към тренировките. Толкова силна любов, че това се е превърнало в смисъла на живота за нея. Първото представяне на Европа на професионалните състезания по културизъм не е било много успешно, но това също не я демотивира. Благодарение на участията си в такива събития, тя е срещнала своят любим треньор през 2017 година и е станала най-младата жена, спечелила сребърен медал на Азиатското първенство по културизъм. Ето какво значи сила на волята. Кристина Никол Мендоса. За много от любителите на мускулите, това момиче е истинско въплъщение на идеала и в името на такъв резултат Кристина Никол Мендоса от Флорида е трябвало да работи през целият си живот. Дори като дете тя се е занимавала с танци и други спортове, обаче тя не е имала достатъчно самочувствие и така преди 7 години тя е решила да се установи във фитнеса и да доведе формата си до идеала. Както разбирате, историята не свършва тук. Тя много е харесвала силовите тренировки, толкова много, че тя веднага се отказала от всичките си вредни навици и интензивно се е заела с тренировките. Скоро Кристина се е представила отлично на сериозните шампионати по лека атлетика и бодибилдинг, както е заела завидни позиции. Най-голямото ѝ постижение до момента е първо място на професионалния шампионат по културизъм и фитнес в Чикаго, който е спечелила през 2019 година. 5 дни в седмицата тя тренира сериозно. 5 дни в седмицата тя комбинира силови тренировки за различни мускулни групи и на всеки 6 ден прави кардио, а последният ден от седмицата се възстановява изцяло. Кристина се храни както всички останали спортисти. Предпочита повече сладки картофи, зеленчуци, сложни въглехидрати и протеини. А долу в коментарите не забравяйте да споделите коя жена най-много ви допадна и коя жена най-много ви мотивира. Също така бих се радвал да чуя и вашите мотивиращи истории. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи със своите близки и приятели. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!